Аз, Преслава, като собственик и изпълнителен директор, отговарям за разпределението на ресурсите, стратегическото планиране и взимането на ключови решения. Контролирам всички отделни отдели и следя за изпълнението на целите. Здравейте, аз съм Даниел Йотов и като IT менеджер, моята задача е да поддържам всичко свързано с технологиите под контрол. От вебсайта и базата данни до оптимизацията и сигурността. Все пак, без стабилна платформа няма успешен онлайн магазин. Здравейте, аз съм Десислав и като системен администратор моята работа е да се грижи всичко да върви гладко, без грешки, без сривове и с максимална сигурност. Ако нещо се обърка, аз съм човек, който ги поправи. Здравейте, аз съм Радослав от IT отдела. Моята работа е да се грижа за веб дизайна и потребителското изживяване на нашия вебсайт. Аз съм бакенд разработчик и моята задача е всичко да направя зад кулисите да работи гладко. Здравейте, аз съм Георги, аз се грижа за цялата оптимизация на платформата, от сигурността на зареждане до сигурността и интеграциите и моята най-голяма роля е да направя сайта възможно най-ефективен и оптимизиран. Здравейте! Аз съм Ивон Маринова и като менеджер по продажби и маркетинг, моята роля е да изграждам стратегии, които помагат на PC Showcase да достигне до повече клиенти. От рекламни кампании до промоции, аз съм човекът, който ръководи тези процеси. Аз съм Пламен и съм специалист по дигитален маркетинг в нашата фирма. Отговарям за видимостта на нашата страница, управлявам SEO, Google Ads и социалните мрежи, така че нашите продукти да достигнат до точното хората. Аз съм Християн и се грижа за поддръжката на софтуерни и хардуерни системи. Здравейте! Аз съм Николета, специалист по дигитален маркетинг и анализи. Моята роля е не само да рекламираме, но и да анализираме резултатите. Следя трафика, поведението на клиентите и оптимизирам кампаниите ни, за да постигнем максимални резултати. Здравейте, аз съм Деси и съм лидер на отделата анкетни карти, където заедно с екипът ми разработваме и оптимизираме анкетни въпросници, които събират точна и полезна информация. Здравейте, аз съм Ивана и съм част от екипа за изработка на анкетни карти, като моята основна роля е да се грижа за дизайн и за потребителското изживяване, като анкетите са толкова трудни за попълване. Здравейте, аз съм Антония и съм в отдел разработка на анкетните карти. Фокусирам се изцяло върху съдържанието и психологическите аспекти на въпросите. Също така изследвам как различните формулировки влияят върху отговорите и се стара нашите анкети да бъдат заинтригувани и ясни. Аз съм Йоана и в моя екип се грижа за оформлението и достъпността на анкетите. Моята цел е да направя процеса на ползване лесен и удобен за всеки респондент, независимо от неговите предпочитания и устройства. Здравейте, аз съм Александра и съм главен монтажист в отдел. Моята задача е да превърна суровите видеоматериали в динамично и въздействащо съдържание. Здравейте, аз съм Тони и в екипа си се грижа за визуалните ефекти и анимации. Моята цел е да направя видеята по-вълнуващо чрез професионални графики, преходи и анимации. Здравейте, казвам се Мариела и моята специалност е цветови корекции и аудиообработка. От мен зависи видеото да има правилният контраст, тон и атмосфера, като същевременно се занимавам и звукът да бъде точен и ясен. Здравейте! Аз съм Йорко и подкрепям екипа в техническата част. Оптимизиране, коментиране и оптимизация на видеята. Аз съм Майя и се занимавам с финансово планиране и управление на бюджета. Аз съм Кристина от финансови отчети и анализи. Моята роля е да подготвям подробни финансови отчети и анализи, които подкрепят взимането на информирани решения. Здравейте, аз съм Кристияна Атанасова и подкрепям екипа в събирането и обработката на данни, както и актуализирането на финансови документи. Здравейте, казвам се Илана и моята роля е да поддържам Instagram профил и да създавам съдържание, което да привлича нови последователи. Също се занимавам с събирането на силна връзка с нашата аудитория и осигурявам всяко съдържание да е максимално ефективно. Здравейте, казвам се Виктория и моята основна роля е да създавам и да редактирам съдържание за Facebook. Нашата основна цел е да мотивираме и да образоваме нашата аудитория по един по-интересен и забавен начин. Може да последвате нашата страница на име PC Showcase. И така, това беше за днешното видео. Ако ви е интересно, не забравяйте да се абонирате, да коментирате и да споделите с приятели. Ние продължаваме да работим, за да се усъвършенстваме все повече. Благодарим, че гледахте и до скоро!